място и възможност да, да се време с приятели, да играем на баскетбол, да ни е приятел. Как създадохте отбора си? Отбора си вече не помня как го създавахме. Преди много време сме го създали. Група приятели събрахме. Имаше условия да се започне да си играем матерски баскетбол. И така през годините отбора ужасно много се промени. Хора си отиваха, идваха нови, различни. Докато накрая се установихме в някакво ядро и продължихме до момента да стигнем с това, което сме постигнали всъщност. Като цяло е удоволствие да се играе баскетбол и това е още една възможност. Организацията трябва да кажа, че на много високо ниво. Трябва да кажа, че Мартин Меканджиев наистина го прави от сърце, което се усеща и за което адмирации.